Днес ще се върнем отново на темата предлози. Дори когато човек напредне с изучаването на един език, предлозите дълго време остават област, в която не е съвсем уверен в знанията си. Трудностите идват от това, че един предлог се употребява понякога в съвсем различни ситуации. Да вземем за пример предлога на. Казваме: обръщам внимание на двигателя. Но също така, тази кола е на господин Илиев, както и вазата е на масата. В първият случай на е във връзка с въпроса в каква посока. На къде насочвам вниманието си? Обръщам внимание на двигателя. Посока на действие и непряко допълнение на двигателя. По същия начин използваме предлога и в смисъл ще дам тази книга на Иван. Не казвай тайната на Мария. На кого говориш? Посока на действие. Във втория пример за употреба предлогът на означава притежание. Тази кола е на господин Илиев. Господин Илиев е собственик на колата. Две съвсем различни функции, изразени с един и същ предлог. Третият пример има съвсем различна трета функция, за която вече стана дума. Функцията посочване на място. Къде е вазата? На масата. Значението е върху масата. Друга причина за трудност при учене на предлози идва от неволния стремеж да пренасяме предлога, употребен в езика, който знаем, отлично в новия език. Доста често предлозите съвпадат, но много често напълно се разминават. Например, в английски език свързваме думите на седмицата с предлога on Monday, като идеята е поставяне отгоре. В български обаче правилното свързване е с предлога в, което преведено на английски е in. Казваме в понеделник, във вторник, в сряда и така нататък. Предлозите във всеки език са много и се учат постепенно. Предлозите се учат с помощта на примери и граматика, но в много голяма степен с слушане и четене на оригинална комуникация. Попивайте предлозите, които употребяват хората около вас или които виждате написани в текстове на български език. Най-многобройни във всеки език са предлозите за място. Ние вече видяхме доста от тях. В. Живея в София. До. Телевизорът е до прозореца. На. Вазата е на масата. Над. Над града се издига планината Витоша. Под. Котката ми обикновено се крие под стола. Срещу. Автогарата е точно срещу гарата. Вътре в. Картите са вътре в кутията. Извън. Този въпрос е извън дневния ред. Между. Има някакво напрежение между тях. Пред. Ще посадя лалета пред къщата. Зад.
Спирката на трамвай номер 5 е зад съдебната палата. По. Бързо включи телевизора и гледай филма по канал 2. Около. Споровете им се въртят все около парите. Върху. Върху главата на поета е нарисуван лавров венец. Покрай. Ще се разходим покрай реката. През. Не тичай през улицата, без да се огледаш. Специално внимание отделихме и на някои предлози за посока на движение. Нека да ги преговорим. Към. Пътувам към офиса. Срещу. Защо говориш на колегите срещу мен? В изреченията и диалозите, които слушахте и четохте досега, срещнахте още доста предлози. Една част от тях може би вече разпознавате, а друга не. При всички случаи ще бъде полезно да се спрем на още няколко предлога и техните значения. Нека се спрем на няколко предлога в български език, които изразяват време, т.е. отговарят на въпроса кога. Вероятно, за някой от тях ще ви се иска да кажете, но нали този предлог беше за място? Няма смисъл да го казвате. Вече видяхме, че това е положението. Един предлог може да се срещне в различни ситуации. Просто се опитвайте първо да се ориентирате, когато четете и слушате, а по-късно ще започнете да употребявате правилно предлозите. В. Искаш ли да вечеряме заедно? Да, с удоволствие. Ще дойда да те взема в 8 часа. Кога е финалът на световното първенство по футбол? В неделя. До. Ще закъснееш ли тази вечер? Да, налага се. Ще остана в офиса до 7 часа. До кога си в отпуска? До следващата сряда. Защо закъсняхте толкова? Къде бяхте? Стояхме до залеза на слънцето на морския бряг. Преди. Кога да напиша писмото? Моля те, напиши го днес преди 3 часа. Кои племена са населявали тези земи преди българите? Преди основаването на България по тези земи са живели траките. Какво казала вълшебницата, когато изпращала Пепеляшка? Вълшебницата казала, върни се непременно преди полунощ. След. Кога да дойдем у вас? Елате след 5 часа. Какво ще правят младоженците след сватбата? След сватбата
заминават веднага на сватбено пътешествие. Какво ще стане с лихвата на този влог? След 1 година ще можете да я изтеглите. Около. Кога ще приключиш проекта? Мисля да го приключа около Нова година. Кога провеждате срещите на партньорите? Около 5-то число всеки месец. През. Кога ще заминеш за Рим? Планирам пътуване през март. Ще се срещнеш ли скоро с директора на предприятието? Да, ще се срещна с него през следващата седмица. За колко време заминаваш? Командировката ми е за 4 дни. За колко време ще успееш да доставиш компютрите? За 2 месеца. В продължение на. Колко време ще се обучават чуждестранните студенти тук? Те ще се обучават в България в продължение на 3 месеца. За колко време той разработи новата технология? Той я разработи в продължение на 2 години и половина. През. Кога ходиш на работа? Ходя на работа през деня. Кога наблюдавате звездите? Наблюдаваме ги през нощта. От кога шиеш тази рокля? От сутринта. Кога е отворена библиотеката? Библиотеката е отворена от 9 часа сутринта до 9 часа вечерта. Кога започваш новата работа? Започвам да работя в новата фирма от ноември. Прочетете внимателно още 2-3 пъти новите предлози и изреченията, които са дадени като примери. А сега проверете какво сте запомнили, като преведете изреченията сами от английски на български език.